Така и зрите хора, аз съм Ицмеон Бегин, днес ще започнем една нова поредица. Да, бях започнал да снимам, но понеже снимам с Bandicam, клипа ми се бъгна. Понеже не се е бъгнал, просто спря да снимам, понеже не знаех, че трябва да имате копия на Bandicam, за да снимате повече от 10 минути. И клипа ми се прецака. Да. За жалост няма да мога да ви покажа метода на оцеляване, по който тръгнах аз. Добре, тук въглища не знам. Ох, трябва да ми факли. Да, виждате моят скин, да това не е моят скин. Добре, айронче ако имаше, супер. Да. Този епизод само малко ще майвам, следващия може би ще се направя малка къщичка. Не се знае, всичко може да очаквате. Да. Ще искал. Ще направим 20. Ако можем половин стак ще направим. Но няма да можем. Колко толкова. Може да очаквате и клипове на Лига. Не знам, малко са дълги игрите и не знам дали ще мога да направя. Добре, почвам да копам сам. С надеждата да намеря айрон. Айрон. В този момент много съм ждал от F инвентар. Айрон! Ей! Моя първи айрон в този world. Да. Колко е? 8. Супер! Още едно айрон, ще направим айрон инструменти. Да. Yes, айрон. Кирката ми се чупи. Всяка част се взема нова. Пържолите ми докъде стигнаха. Добре, вече имаме храна. Тук ще сложим ръжици. Вземем така две кирчици. Да, хора, този епизод може да построя една малка къщичка. Не се знае колко да не е безсмишлен. Да знаете, че не мога да строя хубаво. Не очаквайте нещо много. Добре, айрон тук доста има. 3 айрон намерихме. Или 4. Нещо такова. Добре. Да, хора. Окей. И тази кирка се щупи, аз може би ще взема от мината. Може би ще построя къщичка. Някаква малка, колкото да не е без нищо. Както ви казах по-рано. Тъй. Добре. Чайте да спим първо. Така, добре. Спахме. Да съберем малко дърво.
Там има зомби. И скелет. Отивам да прибия скелета преди да е изгорял. Бум. Брадваме. Окей. Нека вземем това дърво. И това също. Ще вземем сега малко лак. Ще направим една малка къщичка. Колкото да си държим често вътре и леглото. За да не е без нищо. После трябва да засия саплингите много. Понеже не ми се ходи да търся дървета наоколо. Да. Надявам се поредицата да ви хареса. Защото това ми е доста от времето, докато я кача. Понеже ние качвам много бързо. Докато я снимам. И ако нещо се провали, още по-гадно. Така, къде се построим къщата? Ай, тук ще бъде. Тъй. Да махнем тия цветя тук. Не се очудвайте от моето строение. Да! Добре, трябваше да се направя стълби. Ябълка! Окей, хора, сега ще построим тази къщичка, леко те. Къщата ще бъде от бърч, дървото нямам стигна естествено. Добре, както и да е. Но гледам да направя се по-детайлно и по-детайлно. Не се получава. Окей. Тук може би ще правя за честове. Тече. Тук ще сложа ете. Махаме тия цветя тук. Тук ще има крафтинг. Окей. Тук ще сложим прозорци. Пясък нямам. Ще взема пясък, лопата. Ето лопата, да. Yes. Да, хора. Ще сложим стъклата и може би ще спирам с пипа. Понеже имам работа. Знам, че не мога да лъжа спокойно. Просто клипа става много дълъг. Добре.
Това не трябваше да го изкопавам така. Добре. Това му пусна пясъка да се пече. Доста саплинги имам вече. Не знам къде ще го заснявам. Добре, хора. Оставаме си нещата тук. Добре. Пясък. Мисля, че ще стигне. Та. Чакайте да имам. Какво взема от тук? От тук да се шумите. Къщата отгоре ще е малко по-големичка. Офсета. Мъчих се да ги закръгля на такове, ама не стана. Окей. Това ще е малко по-голям горния. Йоп. Ще го разширя малко. Окей. Значи, това ще бъде за клипа. Трябва да сложа само стъклата. Може би зад кадър няма да правя нищо. Йеп. Сериозно ли? Добре. И без това не стана хубаво. Трябва ми доста стълби. Тази фуса ще взема да убия. Тя стълби ще го сложа и тук. Добре, стана хубаво горе. Да. Стъкло. Стъкло. Само не знам дали да го правя с глас пейнове. На долния етаж ще е с стъкло. Нагоре не можем, ще е с глас пейнове. Да, може изобщо да не е с глас пейнове. Стига. Добре. Долния етаж е долу, добре. За сега ми се получа. Началвам да се оставят имите. Да, чувам да цикла едно дървета да се направят честове. Да, хора. Долния етаж се надявам да ви хареса. Напишите в коментарите. Сега ще си направим честове. Направих си два честа. Тук ще оставям ваната, тук ще оставям дървото. Тук ще оставям храната. Тук ще оставям инструментите. Да. Тук
тук си оставям нещата за маймване. Отмаймването. И така. И тук може би са нещата за къщата. Тук ще се отдропвате. И торчете. Тук имам саплени малко пръчки. Добре, водата ще оставя тук, това ще оставя тук. Да. Това ще оставя тук. Тук ще оставя кирките. Тук водата ще оставя. Окей, тук също има. Ох, тук ще има дърво. Окей, само да се наедем. Ще изям тия пържоли тук. Стъклото ще сложим в честа. Още колко стъкло остана? 12. Добре, хора, какво смятате да бъде за този клип? Надявам се да ви е харесал. Първо ще спим. Да, надявам се да ви е харесал. Скоро очаквайте нов клип от тази поредица. Ще снимам често на нея. И ще направя една къщичка и там. За кръглетката. Тази къщичка е там. Да, това ще бъде този епизод и надявам се да ви харесал. Абонирайте се, харесайте, коментирайте, споделяйте с приятели и да. И до нови срещи!